ръчички, пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички. Айде, мамо! Пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички. Айде, мамо, по-хубаво да го покажем. Айде, пляс, пляс, ръчички. Айде, стига се радва. Айде, мамо, да покажем. Пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички. Браво, мамо, браво! Инка. Пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички, пляс, пляс, ръчички. Да, вижте към коя се стремим. Днес ставам на 9 месеца. Ага, ага. Ага. Ага, ага, ага. Днеска ставам на 9 месеца. Ага, ага, ага. Ага. Опа! Вставай, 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 вставай. И чакайте това. Тя пада на нищо нямам. Вие стряска така, да ми Вставай, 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 скорее, скорее, вставай, молодец. Иди сюда, иди, иди сюда, иди сюда. А здесь. Встаем, встаем, встаем. Молодец какая. А, правильно, ключ. Инка, писто ли, мамо? Прави ключ. Писто, мамо, писто. Как се радва на пистата и Биби. Писто, мамо, писто. Айде, Хилиса! Колко голямо ще стане, мамо, бебето? Толкова голямо. Айде, покажи сега. Инка, колко голямо? Толкова голямо ще стане. Браво, мама! Колко голямо, мамо, ще стане бебето? Толкова голямо. Покажи, мамо. Ляля. Ех, че хубаво на люките. Ех, че хубаво на люките, мамо. Ех, че хубаво на люките. Ето го бебето. Вече съм голяма и се люлея на люките, на. Ето бебето отворило кутията. Набарал документите. Най-накрая отворих. Да, мама. Мама, да. Мамо. Какво има, мамо, в тази кутия? Какво има? Ма какво има в тази кутия? Ма това е много интересно, мама. Мама, тя е ли? И какво друго има, мамо? Какво разказваш? Инка! Колко голямо ще порасне бебето? Кажи на мамо. Инка! Гома няма го тука. Колко голяма ще пораснеш? Кажи. Ама много се смесна, ма какво намерите? Какво откри? Не го целувай, мамо, не го целувай. То не е чисто. Да. Отиваме на разходка. Айде, приказвайте.
Как да ти? Хайде говори, де. Ти малко, нали говориш? Звънчетата на дядо Мраз са те, мамо. Внимавай да не се пернеш. Къде се слага топката? Къде се слага топката? Айде да покажем. Ето тук се слага. Служи я, мамо, там. Точно така. Точно така, мамо. Там ли се слага, мамо, топка? Я да сложим топката. Служи го той. Найте топката. Айде, къде се слага топката? Точно така, мамо. Точно така. Браво! Инка, ти колко голяма ще пораснеш, мамо? Толкова с голяма! Къде ще отива, мамо? Къде отива?